прекалял и предишния матч, но нека да го видим какво представлява. Просто имам чувство, че и това е боксер от класа. Диас. Името звучи доста сякаш е латиноамериканец, но може би имат и такива имена в Казахстан. Мълджигитов. А всъщност другото му име, Мълджигитов, си е типично за този край на света. Украинецът, разбира се, Олександър Кижняк. Кижняк. Да, и този боксер, като неговия предшественик, с една много добра игра с крака, но струва ми се, че му липсва силния удар. Опитва се с удари да предизвика своя съперник, така че да може да го контрира. Тогава той може и да по-голяма вероятност има да предизвика своя съперник, да го респектира дори, за да бъде много по-внимателен на своите атаки Кижняк. Но поне за сега не го прави. Ето, че и украинецът изглежда и по-силен физически и разчита много на това. Тръгва в атака Кижняк, леко направи отклон, за да може да улесни изпълнението на своето ляво круше, но все още твърде бърз е за него Диас. Като казвам все още, това означава, че предполагам, че на тази свежест, която виждаме за сега в представителя на Казахстан, малко или много ще намалее тази пъргавина, която има. Опитва се да възприеме ролята на файтер. Кижняк, за съжаление, твърде отдалече тръгва със своите крушета и затова до сега не е успял да пласира нито един по-ефектен удар. То не, че и неговият съперник за сега прави нещо по-ефектно и той предпочита да отстъпва назад. Ясно е, че когато отстъпваш назад, не стъпиш здраво на краката си, за да контрираш съперника. Никога не можеш да го респектираш. Трябва да бъде малко по-решителен, но той не е от тази мая. Усеща тази слабост от него Кижняк и затова атакува своя съперник, без да се съобразява с опасността, че може да получи удар. Предпочита да го ударат един път, но да скъси дистанцията, там вече ще изглежда по друг начин. Въпреки това ми се струва, че Кижняк е с известно предимство за сега. Съдиите от Финландия, от Англия, от България, от Естония и от Киргизстан. Аз не се съмнявам, че съдиите от Финландия, от Англия, а и от България и от Естония ще предпочитат по-техничния бокс, който ни демонстрира до сега казахстанецът Диас Мълджигитов. Държи украинецът.
двамата не искат да рискуват, и двамата предпочитат да са близо един до друг, т.е. в едва ли не клинч, само и само, за да не рискуват да се открият и да получат наказателна точка, т.е. наказателен удар. Да, ако имаха достатъчно кураж и спокойствие да направят крачка назад и след това да контрират така наречените движения, след като един се е отпуснал, това е един от приемите на боксиране на руските боксьори. Впрочем и двамата са от тази школа, но изглежда, че не са възприели това правило, че когато удариш и когато си се вкопчил, можеш за миг да се откъснеш, тогава и с последващият удар, който ти ще успееш да приложиш, може да бъде силен и дори нокаутираш, тъй като има достатъчно време за ускорение на удара. Тоест, когато си от малко по-далечна дистанция, то това е и правило от закон от физиката. Но мисля си, че той може спокойно да бъде приложен и в бокса от треньорите, които трябва да възпитават у своите състезатели именно това чувство да се изтегли назад. Ето сега го направи всъщност, но отново бе твърде плашлив Мълчикитов. Добре, добре, иначе повратлив в своите движения. Видяхме как направи той един сайдстеп на към по-слабата ръка на украинци и след това много прецизно успя да се завърти на оста на своя заден крак, за да избегне следващия удар. Успя да го удари добре с апъркът Мълчикитов, но отново ударът не беше с така необходимата сила, че да спре съперника, а това е много важно, особено в категория от 75 кг нагоре. Тук говорим за една полутежка категория, вече от 75 кг-овите боксьори, които обикновено спадат, за да достигнат в нея. Това имах предвид. Трябва да се спазва, макар и понякога да изглежда като чиста формалност. А това в професионалния бокс го няма и двамата се приближават колкото се може по-бързо след удара на гонга един към друг, за да започне схватката. Разбира се, съдята трябва да даде командата бокс, понякога той заправя, но това не се счита за голяма грешка. Честно казано, мислех, че Мълчикитов ще бъде един чудесен съперник за Джафаров, боксерът в 75 кг, който гледахме в предишния матч, но това едва ли ще се случи. Двамата просто не са равностойни. Аз не съм сигурен даже на кого ще дадат победата в този матч, но ми се струва, че тя повече заслужава Диас Мълчикитов, стига да не се случи нещо непредвидено, като сега, например, в което един чудесен апъркът успя да пласира Кижняк. Да,
Да, не е вече така бърза реакцията, не е вече такава сигурна защитата на Малчикетов, е, че той получава удари и най-сетне и украинецът се усети, че трябва да атакува точно там, където за Малчикетов не е възможно да се предпази, не е възможно да избегне ударите, било то с сайдстепи или пък с блок. Бърза украинецът, защото знае, че в тези последни 3 минути ще се реши и съдбата на този матч, кой ще продължи битката в категория до 75 кг. Продължава да го преследва Кижняк, но виждаме, че и Малчикетов е все още свеж с краката. Той може да се движи. Не, няма е вече тази пъркавина, на която бяхме свидетели в първия и отчасти във втория рунд, но въпреки това, ако ме питат мене, бих дал победата на представителя на Казахстан Малчикетов, но никой не ме пита мене, разбира се. Има 5 съдии около ринга. Те трябва да кажат кой заслужава повече да му бъде вдигната ръката. Не ръката. Говорихме вече по този въпрос. Просто се обявява кой е победител. И с това изживяването не е такова, каквото е, ако ти дигнат ръката все пак. Победата е с 5.